Здравейте, уважаеми сънародници! Намираме се на едно място, на което преди 142 години е станала една от последните битки по време на руско-турската освободителна война. Намираме се на подстъпите на град Добрич, който е един от последните освободени български градове по време на руско-турската освободителна война. За какво става въпрос? Корпусът на генерал Криденер, който през цялата руско-турска война стои в северна Добруджа и има за цел да блокира основните турски сили, съсредоточени в така наречения укрепен четириъгълник Русе-Варна-Шумен-Силистра, започва настъпление, след като вече е ясно, че след падането на Плевен турците няма как да се съпротивляват повече. Въпреки това обаче те оказват, макар и ариегардна отчаяна съпротива, и на това място става боят, който всъщност води до освобождението на град Добрич. Тогава той все още се наричал с турското си име Хаджиоглу Пазарджик. Разбира се, в боя загиват доста руски войници, които след това са погребани на някакво места. За съжаление, една част от техните гробове в последствие стават неоткриваеми, но на това място, в тази братска могила, са погребани тези, които всъщност са били, така да се каже, в ядрото на руския авангард. 50 и трима руски войници и офицери. Съответно след това на тяхното лобно място е направен паметник, който вие виждате, който в следващите години е обгрижван от благодарното местно българско население. Само че в следващите години, след 1989 година, когато започна разпадът на българската държава, този паметник беше изоставен. И не само той, разбира се, тя като цяло държавата ни беше изоставена, така да говорим за паметници. Докато бях директор на Регионалния исторически музей в Добрич, пътувайки по обиколки и по археологически разкопки из областта, но обратно минавах край това място. Както виждате сега, то е чисто. Преди 5 години обаче, през 2016 година, на това място тук, този паметник не се виждаше. Виждаше се само върхът му, даже кръстът на върха не се виждаше. Само върхът. Един ден накарах моя шофьор да спре, за да мога да видя всъщност какво е това нещо. Видях, че е паметник. Веднага написах писмо до кмета на Добрич, Йордан Йорданов, в което му казах, че мястото трябва да се почисти, съответно паметника да се облагороди. Отговора беше: няма пари. Сега, нормално е, кмета на Добрич е човек, който е добре известен с това, че възпитанието няма да ми позволи да кажа това, което мисля за тази фигура. Мога само едно да кажа: моите съболезнования на добричани, но в крайна сметка те си го избрали. В крайна сметка кметът отказа да вземе отношение по този въпрос. Тогава на принципа, че когато няма кой да свърши работа, работа ще свършим самите ние, с моите съмишленици от Възраждане, в продължение на 2 месеца, в края на зимата и началото на пролета на 2016 година тук, всяка събота и неделя идвахме, хора от Варна, от Добрич, от околните села, и с доброволен труд успяхме да почистим цялото това място, да го облагородим, да го освежим, да боядисаме и да възстановим разрушената алея и да почистим самия паметник. В следващите няколко години руското консулство пък направи необходимото, за да може паметникът да бъде укрепен и да бъде възстановен, защото старият вече беше доста компрометиран. Уважаеми сънародници, това, което искам да ви кажа, е следното. Ние нямаме държава. Имаме чужда колония, територия, която експлоатира нас българите като робско население. Това, което виждаме като българска държава, всъщност представлява едно лошо копие на Османската империя. Българските управници са ни врагове. Те са унищожили и се опитват да унищожат българския дух. Унищожили са нашето самочувствие. Смятам, че когато има проблем, той трябва да бъде решаван. И ако видим, че тези, които уж са избрани за тази цел, не го вършат, трябва да свършим това, което зависи от нас, ние самите. Смятаме, че трябва да се дава личен пример. Смятаме, че този личен пример трябва да бъде видян. Както пише Библията, който има очи, ще види. За нас от Възраждане изборът е направен. Ние сме го направили отдавна. За нас България е велика. Ние работим за нейното възраждане. Ние работим за възраждането на Велика България. Дали вие можете да се включите в нашата борба и да работите заедно с нас, за да възродим заедно България, зависи само единствено от вас. Ние своя личен избор сме го направили. Време е да направите и вие своя различен избор.